И здравейте хора, аз съм FoxLive.bg и това е моят първи клип на Minecraft Pocket Edition. Само това ще само от заглавие на рода. Ще покажа, днеска може да има два клипа, не знам, мисля са последователни. Ще покажа в следващия клип как от хака да сложите модове. Аз много съм скачил. Можех сега да кажа на наших първоначално оцеляване. Естествено, ако клипа ви хареса, се абонирайте, оставете някакъв коментар. И да. Може да снимаме на Clash Royale. Не знам. Напишете в коментарите, ако искате. Така. Значи. Набрадва. Така. Смотря, да направя кирка много. Стана. Стана кирка. И бързо. Охо, кол. Много кол в началото. Рядко ми се случва. Се е голяма, както виждаме. Знаете, говоря малко тихо, но няма как. Добре. Една по-хубава кирка. Игра на една от най-новите версия 14.1. Може да покажа също в някой друг епизод. Между другото, може да виждате клипове само през сълката и неделята, защото тогава ще имам най-много време да снимам. Защото съм на училище. Но как виждате от кола, той ми дава experience. Това е в Minecraft за компютър. Тук е доста яко. И да. Minecraft не съм си го плащал. Изтеглих си го безплатно от Аптоиди. Да, има много версии на играта. 13.1, 14.2, 1.14.0. Така много версии. Може да вляза малко долу. Да отида по-точно. Взима още малко камък. Мисля, тук някъде да ми къща. Предвид. Мисля, ще покажа. Горе-долу къде искам да ме... чакай. Охо. Нормално ще играя. И ето много. Това е някъде място. Тук. Така. Ще направим малко торчове на брадва.
стане малко подреден инвентара. Тук няма айрон. Не, още кол, което след малко. Добре, мисля, че това е равин. Добре, това място е огромно. Добре, може пък да има нещо друго. Не знам. Сега ще видя. Изглежда няма нищо. Аз вече глупнях. И сега няма да събрам целяко, защото не ми трябва прекалено много. Като имам нужда, събрам да взема. Стреснах. Нямам меч, но сега се направя. Готово. Извинете. Все пак не съм мъчен на кръв. Лошо. Падна. Мало за хрязък. Нупня. Ау. Добре, това забля. Добре, виждаме. Аз бях някъде там. Сега съм. Тук лава е об мен. И сега не се вършим. Съм тук ще има гора. Там също пак се виждат дървета. Има крави. Накратко мисъл. Мисъл. Не са проклетника. Така е по-добре. С направя една печка. Добре, ще събера малко дърво през това време. Но ако се чуват някакви звуци, съжалявам, това е самолета на баща ми. Също и колкото се по-близо до печката, и като нещо с пече, вземате експириенс. Не знам колко. Много малко съм. 1,5 разбрах на 0. Няма такъв експириенс. Точно първи лет, така се каже. Малко ще приключвам с епизода. Може да снимаме на някои други игри, но не знам, ще видя. О, супер. Дай се върна. Да не падна. Не. Къде е другата?
още едно. Върни се, трябваш ми. Заради да ми щастие. Добре, още една овца. Толкова ли много искам? Не. Ела. То убия. Добре. Пращо. Искам тебе замесо. Вау, убих 3. Всичките ми, от 3 ми имам само 2 меса. What the hell? Паяк. Не, бягай, това е зло. Ох. Време за сега да приключвам с епизода и довиждане.